Постиг го. Най-българският роман на Вазов в емоционалната адаптация на Варненския театър излиза на открита сцена. Потигото в режисурата на Бина Харалампиева с Иван Юруков, Богдан Бухалов и носителката на Икар Христина Джурова. Не пропускайте театралният разказ за най-героичното време в българската възрожденска история. Потигото. 20 август, 21 часа. Летен театър Варна.